Yes. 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 Oh. Hadi parada pulda gözüm yok. Абе, освободете малко дансинга, да видим родителите как играят кючек. И да ви кажа най-важното, вътре има кебабчета, кюфтета. Който иска, обърнете внимание, че такава стада до сега не е имало богата. Ага, Сержа, ма величам, никой не иска да се занимава с музиката. Какво може и този ще направи? Няма никой да се занимава, който иска кебабчета, бира, вътре има. Музиката на селото. Айде, пара да полудна зима. Иса, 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 Иса. Оркестъра, ако обича клавири, че не би да са ачена да и бурда, а предъжени. Ако обича тук младоженци се да заповядат. Къде са сватовите? Сватовите къде са? Тук ли сте? Ачен би да са лайшен ли? Камериста къде? Да снима тук малко. Искам от клавиратиста един бавен кючек, брат. Бавен кючек. Стали от Кадай Япежан, специално за сватовите, за младоженците, да звучи хубав Адама Колу, яваш, яваш, тука сме Радамо. Също и за кръстите, кои са кръстите сте? Падре Лерни Бахон.
Да не те ни то знаят, тук има кръсници, бе. Къде е кръсичката? Гелбри? Ооо, тя е нашата момичета, Родана. Гюзелки, че къде я пъжана скарваш? Яваш, яваш. Хайде, бе. Thank you.
хаца, това ние си. Живеем се, не мога ми се живее, живеем се, така ми се живее, живеем се, не мога ми се живее, дали, дали. Herkes. Hayde küçük kakayla buluşamam ey. Hayde. Artistki de bileşe dugu male veyskes poçivka pakas kazdım. Şegreti dihu bu orientalski küçük. Artistka da kako znači orientalski küçük mi nisim bizri tazı veçer. Dokut ezbilemem. Može mi? 2 minuti poçivka. 2 minuti poçivka iz orkestra i za artistki de stavale. 2 minuti obaç. Ama patine, palo de Alaska rock zeyda çarlen. Nali vat kodam aptı ve hey, patine var gibi iş kuysa var. Alo artist gitti, ako bir gitti nasıl? Sepmak güzel oydu. Dobre, ne az, horu da bir istat. Küçük ha, da kolojiş pisam uzara da. Thank you.
Thank you.
А прешли време малко увеличете уредбата. Защо я намалихте, не знам. Увеличете уредбата. Един хубав кючек. Един хубав кючек за всички от цяло Раданово и Орловец. Най-вече за моя бажара Кязим.
Ernest Marka. Ajde još sam. Ajde još običan. Para
Sezgin bizde o zaman elbette. Aynen. Aynen yaşa bir sağ ol. Abi gün nefesi. Spesalma koyduk da bunu zamanı. Düşmanlarla yarışırız paraça paraça. Anlaşıldı öyle ağzını soymayın tamam. Emin olsun. Para çok. Para çok. Bir tane olsun. Para bir tane. Aynen yaşı bir tane. Pushy, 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 let me.